Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването от Вондрия. Аз съм Димитър Чанков, пряко по Баскетбол ТВ и в страницата ни във Фейсбук. Тази вечер малко по-различен тип предаване от последните. Отново искам да благодаря на всички треньори от Национална баскетболна лига, които пожелаха да се включат. Останалите си остава за тяхна сметка, но това е една друга тема. Тази вечер сме решили да дадем думата на хора, които са по-неизвестни в баскетболните среди. А те са точно такива хора, както каза господин Данчо Колев, апостоли на баскетбола, които се мъчат да възраждат определени клубове. Добър вечер на господин Иван Господинов, президент на баскетболен клуб Чардафон и членовете на управителния съвет. Няма да им казвам имената, те ще са ще ви кажат в предаването точно как се казват и с какво точно се занимават. Здравейте, момчета! Здравейте! Така, двама представители на Локомотив Горна Оряховица, членове на управителен съвет. Те ще ни разкажат как и по какъв начин възродиха отбора на Локомотив Горна Оряховица. Направо стартираме с въпросите. Интересно ще бъде за зрителите и за хората, как точно се развивате. Първо, представете се с няколко думи. Господин Господинов. Да, казвам се Иван Господинов. От Габро, естествено. Занимавал съм се с баскетбол в подрастващи на Чардафон. Играл съм в мъжки отбор на Чардафон като юноша. С Горна Оряховица ме свързва факта, че това е последният матч на Чардафон и мой официален матч за Чардафон през април 75-та година. След това клуба беше закрит. След това като студент съм играл в Украина, шампион на Лвов за 80-та година, два пъти вице шампион на Лвов с полиграфически институт. Едно много силно първенство, откъдето ми, както се казва, гордостта на Сара. Съм играл срещу Виктор Панкрашкин, бъдеш олимпийски шампион със Съветският съюз. След като се върнах тук, имаше работническо първенство в Гавро, което беше на доста прилично ниво, докато бяхме по-млади. Но ниво баскетбол не е имало. През 70... Възродихме го през 2009 година с двама мои приятели. Пламен Минев, двамата са по-големи от мен, са играли за мъжки отбор на Чардафон и с Иван Шумков, Бог да го прости, като заложихме на изграждането на детско-юношеската школа. Защото без пари толкова може. След години намерихме спонсори. Знаете, че има една-две години Цветан Василев не беше спонсор. Установихме контакти за методическа помощ с Левски. Така че имахме един малък връх през 2014 година. След това заложихме пак на детско-юношеската школа. Ние ще поговорим доста с детско-юношеската школа. Благодаря за представянето, момчета. Представете се с няколко думи. Казвам се Димитър Петков. Принципно съм от Явна. След тази визитка на Господинов, мисля, че няма какво повече да кажем, нали, от той. В Горна Оряховица съм от 15 години и да борим по някакъв начин да развиваме баскетбола. Аз в Трявна съм закърмен от Георги Гушков, реално, за баскетбола. В Горна всичко, което сме се опитали да направим, сме го направили от инициатива, от желание и от сърце. Нали, не от някакви други общински или от федерацията помощи. И всъщност всичко, което правим, е благодарение на най-вече на треньорите, които работят в клуба. Твой събеседник? Така, значи аз съм Зоран Мамучевски, се казвам. Роден съм в Македония, там съм израснал. Съм закръмен в отборите в Македония баскетбола. Там доста така активно се тренираше баскетбол и като ученик, и след това като семинарист, и след това вече, когато дойдох в България, доста години съм се занимавал с баскетбола като цяло.
до няколко години, когато една от треньорките в клуба така пожела, поиска да се включи активно в това. Аз така наистина имах желанието, но това беше някакси този път, който ми го даде тя, госпожа Кучева, която е председател на баскетболния клуб. И реално от вече години се занимавам с баскетболния клуб, с много голямо желание, така с наистина голям хъс и желание да може да помогнем това, да подкрепим този наистина тази активност, която проявяват треньорите в развитието, за развитието на клуба. Така че да, ние станахме така на управителния съвет, ако се съвременно пък и играеме за мъжки отбор на Локомотив. Така, много е важно да съобща, преди да продължа с въпросите, че току-що министър Ананиев най-накрая, казвам го отговорно, най-накрая освободи да се играе баскетбол, защото щеше да е много срамно да има футбол с публика, да няма баскетбол, децата и нашата лига да не може да се състезава. Благодарим на господин Ананиев, да продължим с разговора. Господин Господинов, каква методика следвате? Колко треньора имате? Може ли да ни кажете? Да, значи като възстановихме клуба, го възстановихме с приятели, т.е. с учители, които бяха останали от едно време, моя възраст. Бързо разбрахме, че този вариант не работи. Значи прекалено голямо беше времето от 75-та година до 2009-та година. После с възрастта човек губи желанието да се развива. Затова установихме първо контакт с Левски, сключихме договор за методическа помощ, те ни предоставиха тяхната методика, от тогава работим по методиката на Левски за всички възрастови групи. Второто, което направихме, опитахме се да привлечем млади треньори и от нас, и от страни. И знаете, че сега работим с няколко амбициозни млади треньора. Виктория Нита Куршева, преди той бяхме привлекли Галя Илиева, която за съжаление пострада. Дай Боже всичко при нея се развие добре. И последно Антонио Станков и предпоследно фактически сега и Мариан Костадинов е при нас. Всички треньори тези са щатни при нас, но клуба функционира като фирма. Тоест, каквото влезе от него, той може да излезе. Треньорите сами се изкарват заплатите. Всички, които сме наоколо, търсим пари за дейността. И сме осигурили базата. Значи, в по-добрите години, в началните и по когато бяхме посъбрали парици, ние сключихме договор с всички гавровски училища и инвестирахме в тях различно. Примерно в математическата гимназия сме вложили 12 000 лева и сме изградили всички с нови табла, щупещи са рингове, така че имаме достъп до училищната база, имаме персонален договор с технически университет, така че от гледна точка на базата нямаме проблеми. Имаме къде да тренираме, децата тренират. Но нещата са три. Това е човешкият фактор, тренерският, парите и базата. И аз на първо място поставям човешкия фактор. Когато имаш млади треньори, парите са малко по-маловажен фактор, защото такива като Антонио, като Виктор, те искат да се развиват и се развиват. И край тях се увличат децата, което е най-важно. Групата от... Само едно да кажа. Ние имаме 450 деца, които тренират баскетбол. Детските градини са над 150. Дряново привлякохме, там имаме около 80 деца. Преди се опитахме с Ивлиева, работихме 2-3 години, защото нашето убеждение, Габровска област е малка и нашето желание не е да бием с Ивлиева, а да бием Левски. И това може да стане, когато имаш достатъчно конкуренция вътре в клуба. И се мъчим да убеждаваме, че Стрявна, Дряново, Сивлиево трябва сме едно, за да изварим по-високо качество на децата и да сме конкурентно способни на най-добрите в България. Иначе колкото по-съделим, толкова сме по-лесна плячка на останали. Зоран? Така, значи, сигурно на вас е известно като цяло, че в Горна Оряховица винаги е бил фаворизиран футбола.
Локомотив, първа група, втора и така нататък. Баскетбол те първа заражда наистина много сериозни плодове. И това е нещо, което е благодарение на една група ентузиазисти 2009 година, когато създават, нали, възобновяват дейността на баскетболния клуб. Това е благодарение на Митко Тунчев и на Вайна Маринова, която също и до ден днешен е треньор в баскетболния клуб. 2009 година, ние миналата година празнувахме точно 10 години. Имахме колко? 10 години от възобновяването имахме миналата година, като цялата година беше наистина силно посветена на тази 10 годишнина, с изключително много дейности, активности, модерни, интересни турнири. Същевременно направихме така 3 пъти турнира стритбола, който доста беше така известен миналата година. В момента, значи, имаме към 100 деца в самия клуб, като, нали, иска да ви кажа, че това за нас е нещо тук много голяма работа, защото наистина за сметка на футбола и изцяло фаворизирането на футбола, нас в един момент това е революция, да го кажем по този начин, защото наистина тези хора, като Файна Маринова, като Лидия Костадинова и, разбира се, Мариана Кучева и Цвятко, които са нашите треньори, те наистина изключително се грижат и влагат всичко в това нещо, за да може да създадат много добри деца, които са добри спортисти, които, разбира се, в един момент ще постигнат и много добри резултати. Така че, освен това, децата, с които занимаваме, ние също имаме мъжки отбор, който играе в баскетболната лига, така, аматьорската баскетболна лига, която, и мога да кажа, че в момента имаме най-много регистрирани играчи в нея, в нашия, с 20 регистрирани играчи в мъжката лига. Значи, като цяло, нали, ние като отбор сме пълната противоположност на Гавро. Значи, при нас най-голямата борба е борба за часове, за зала или за училище, където да се играе. Реално тук водим неистова борба с всички останали клубове по хандбал, по волейбол, за да можем да доберем до някой час, в който да могат да тренират децата. Дори измисляме всякакви варианти, да слагаме кушови на стени и какви ли не, нали, неща, за да може да събираме децата, които имаме, за да можем да тренираме. Също нещо е в училищата. Талоните тук са малки в Горна Оряховица, все пак града не е Гавро, нали? Съответно, салоните са малки в училищата и дори в салоните, особено зимата, когато трябва да се тренират, влизат децата на футбола в училищата и реално съвсем става трудно да можем да тренираме. Нали, правим всякакви вариации и такова само и само да можем да събираме. Един тренировачен процес с 30 деца на едно място не е никакъв тренировачен процес. Тоест, на нас базата ни е в такова отношение, в което трудно можем да се похвалим с нещо хубаво в нея, с изключение на купени нови кушови за спортната зала преди 2 години, които това е добре. Относно финансирането, също, нали, града е съвсем различен от Гавро и съвсем различен от големите градове. Сянката на Велико Търново винаги. Разбира се, ние тук сме сателит на Велико Търново като цяло. И за да можем да намерим някакво финансиране на отбора, ми са заели основно и двамата, като, нали, тук ми от врата на врата, за да можем да намерим някакво финансиране. Финансирането, което е от общината, е направено по специална там точкова система, но неже турнирите са направени по такъв начин, че ние не можем да се класираме за тези точки. Финансирането не е символично, което получаваме от общината. Реално всичко, което се получава благодарение на спонсори и благодарение на мускулите на треньорите. Вие ми спреварихте въпроса, нали, който беше следващия, с това финансиране и с община. За 10 годишнината не ме поканихте, това ви се пише там на тефтерчето. За 100 годишнината ще те поканим. Ще дойда. Ще дойда. Искам да попитам и господин Иван Господинов, помага ли местния бизнес да се развивате добре и да се чувствате финансово независими и, разбира се, и община, кмет и така нататък. Въпросът ми е и към тримата ви. Нека господин Господинов каже. Значи, след като след 2 години обикаляне успях да убедя преди години моя съученик
Цветан Василев, че баскетбола има почва в Габрово. Стоп! Цветан Василев е, който в момента е в Сърбия, така за него ли говори? Цветан Василев, който е в Сърбия, е габровец. Значи той финансираше Левски, финансираше Федерацията по мотокрос, финансираше Габровския волейбол, накрая съгласи, помага и на нас. Това бяха две години, в които не сме имали проблеми. В останалото време просто за финансиране не може да се говори. Първо, едрия бизнес, говоря не само за Габро, имам някакви понятия и за страната, с малки изключения, той се отървал от всичко. Може би защото част от него така се набраха първоначалните капитали, че са свикнали да вземат, не да дават. Тук да финансираш особено детско и юношески школи, то е даване. Няма какво да очакваш там, освен да растат здрави и читави деца. Значи да говорим за пари. Община Габро и колкото и федерацията ни дава, ние имаме, казах, 450 деца, около 120-30 са картотикирани в федерацията. Отстараем се да участваме във всички възрастови групи, ако нямаме някой продуден като качество. С два отбора сме в ББЛ тази година участваме. Та всичко това получаваме от федерация 7600 лева. Заедно играем в зона Добруджа. До Варна отива ни връщане с 700 км, значи 1000 лева грубо ти транспорта и стадийски, за да участваш в едно състезание. Пак казвам, федерацията дава 7600 лева. Точковата система на всички общини е абсолютно грешна. Аз многократно съм писал, включая до Юлия Боянова, на времето се разглеждаха нещата в парламента, но естествено до нищо не се стигна, защото интересът не е такъв. Да се финансира детско-юношеския спорт изобщо. Значи, на всички общини, първо, задачата на общината не е да развива спортно майсторство. Тя трябва да се грижи за децата, да спортуват, да са здрави. За масовия спорт. Точно така. Но всички системи са изградени на база на медали. Значи, вземаме футбола, го отделяме настрани, той навсякъде е нещо особено, въпреки че ходят там по-малко от баскетбола зрители, не като едно време, но той винаги е на пиедестал сложен, в Габрово също. За другите отбори, 200 000 лева в Габрово се разделя по тая точка система спрямо получените медали. Значи, вземаме да не обиде някой спорт, защото всеки има право да се развива. Има спорти, които са с по 4-5 отбора и като биеш един си бронзов медалист, като биеш двама си шампион. Значи, те обират основните пари. Ние, за да участваме примерно 12 годишни, там са 52 отбора в България. И за да се класираш на финали, особено град загубил традициите като Габро, е нещо далеч повече, но той не са оценявал тия системи. И предполагам, че Горна Оряховица е същата системата и ще вземат 3-4 хиляди лева, а пък с останалото се оправят. Прекрасен Кралев съм ходил лично. Поне да ни махнат, айде тия пари нямат, ами поне да не отърват от бумащината. Отидох с ето и което накара да пишем и такава папка, нали, проект и отчет. То скарахме се на втората минута, вика ти тия не ми ги, за какво ми ги носи? Защото ние сме всички на обществени начала. Храним, харчим нашето време, нашите пари, за да се развият българските деца. В резултат на което, какво получаваме, някаква бумащина срещу 5000 лева. Това